Здравейте на всички! Аз съм Марио Постолов и както чухте от водещите, не ми е трудно да говоря за себе си. Най-трудният въпрос не е темата, по която ще говоря, а най-трудният въпрос е като ми зададат с какво се занимаваш? С много неща се занимавам, но въпреки всичко ще пробвам да обясна набързичко. Темата ми е защо точно на мен. Колко от вас си задават този въпрос? Супер, горе от ръце, много хубаво. Хубаво е да си задаваме този въпрос поради една единствена причина. Да намериме смисъл в това, което правим. И сега ще разберете защо го казвам. Накратко за себе си, моята презентация ще бъде разделена на няколко части. За мен няма какво повече да кажа. Учил съм много, имам доста образование, доста курсове завършени, това не е най-важно. Кога хобито става бизнес? Според мен тогава, когато от просто хоби, което вади лев 2, започне да вади постоянен доход, който впоследствие се превръща в основен доход. Планиране. Много важен процес. Важен за всеки предприемач, за всеки, който е решил да прави нещо. И накрая, това, което ще опитам да го кажем, да ви вменя, е, че всеки от вас може. Ако искате да отидете на Луната, ще отидете на Луната. Ако искате да създадете най-добрия сорт картофи, ще го направите. Само трябва да го поискате. Времето. Времето е най-ценният ни ресурс. Не го пилейте. Нито когато сте млади, нито когато сте на средна възраст, нито когато остареете. Всяка глупост има си време. Затова накратко изглежда сложно, но намирайте време лично за себе си като личност, намирайте време за бизнеса и за работата, но намирайте време за социален живот. Тоест това, което правите, е хубаво да го предадете, хубаво да го обясните и хубаво човека отсреща да го усети, без значение по какъв начин. Някои ще го усетят тук, някои ще го усетят тук, други ще го усетят тук, защото освен всичко аз съм и хореограф по народни танци. Важно е да взимаме решенията точно когато трябва. Важен принцип. Това всеки го знае. Всяко начало е трудно. Сигурен съм, че и с картофите е трудно. Сигурен съм, че ако искате да започнете да строите летище е трудно. Сигурен съм, че ако искате да станете таксиметров шофьор в Нью-Йорк ще е трудно. Всяко начало ще е трудно. Трябва да го знаете и трябва да сте подготвени. Но когато го започнете, никога не се съмнявайте в себе си. Усъмните ли се в себе си, 90% от това, което ще направите, е провал. Гарантирано. Вие вярвайте, за да вярват и хората след вас. И така, опираме до част от нещата, с които се занимавам. Имам арт бранд, имам спортен бранд и на последно място, но не накрая, имаме и социален бранд, който е много важен. Ще обърна по-малко внимание на първите два и малко повече на последния. Танцовото изкуство. Танцувам от 6 годиши. Много обичам народните танци. Смятам, че българският фолклор е едно от нещата, които ни е съхранило през вековете и ни е отъждествило като нация. Не модерното, да. Аз съм народен човек, истински българин и такъв ще остана винаги. Не бягам от народното, не бягам и от модерното, но е хубаво едното да бъде имплементирано в другото. Тоест, българският фолклор може да бъде част от съвременния живот на българите и това не трябва да го забравяме. Спорт. Спорта дойде малко по-късно, когато всеки от нас е виждал, изправяш се пред огледалото, някой път по-бански, някой път със сако, не изглеждаш добре, каже, това копче. Щях да го закупча, ако всяка сутрин ставаше и тичаше в 6, да ви го кажа. Не търсете извинения. Спорта е дисциплина и нещо много важно. На последно място е Wish Do. Wish Do се роди, ще обясня малко по-късно как точно, но това е серия от инициативи, които единствената им цел е да помагат. И забележете, абсолютно безвъзмезно. Малко по-късно ще разберем и за него. Част от развитието на всеки млад предприемач е разделено на две
И това е планиране и финансиране. Първото е творческия момент. Тогава, когато всичко, което ни е в главата, искаме да го направим, сядаме, пишем, мислим, ще стане малко по-късно, на този етап. Ако там нямаме грешка, втория етап, който е по-сложния, който спира според мен многото млади хора, сега нямам пари, не е момент. Нямаш? Как ще имаш, като не правиш нищо по въпроса? Зад колисите си говорихме, ако искаш нещо да се случи, направи го тук и сега. Не го правете после. Не го правете утре. Не чакайте някой друг да го направи. Според мен това е най-най-важният процес. И сега, тук е малко по-сложничко. Завършвайки арт менеджмент, научих много неща на книга. Реално, нещата от книгата максимално се опитах да ги пренеса в живия живот. Срещнахме ли трудности? Разбира се. Срещнахме ли неща, които в книгата са А, а пък в живия живот са Б? Категорично. Искам да ви кажа, че танцовия ни клуб го учредих лично аз. Сам си бях човек клуб, напускайки няколкото работи, които работех. И една от групите ми по народни танци ми беше подарила в пликче за рождения ми ден парична сума. Бяха ми събрали няколко левчета. Парите ги бяха нарекли за тъпан. Много искаха да си купим тъпан, докато танцуваме в залата. Така обаче, серия от събития в живота ми, работех в 4 зали, винаги работех за други хора, развивах други идеи, други брандове. Изведнъж напуснах. От 4 работи останах с една. И сега на къде? Най-трудният момент беше, когато тези парички, аз ги бях скътал, защото съм малко стиснат. Е, това е много хубава черта на българина. Аз ги бях скътал, взех ги и си купих първия касов апарат. Оттам дойдоха пари. Първия касов апарат. За човек, който няма пари, който не знае как се учредява фирма и нищо не знае, това е много. Първия касов апарат. Вау. Оттам нататъка стигнахме до ден днешен, когато управляваме 7 обекта и имам 13 човека екип, творчески фолклор и спортен, различни спортни дисциплини. Спорт. Преди, може би, 23-4 годишен да съм бил, за първи път се качих на кангучъм с обувки. Викам си, много яко. Нямаше го никъде. Супер беше на едно място в Пловдив. И много ми хареса. Скачах в тази зала, в онази зала, както вече обясних. И в един момент дойде този рязък спад, когато нямах ги залите, нямах лични обувки, нямах нищо. И почнах. Имах някакви спестени пари вече от танците преди това. Почнах да си купувам обувки. Първо взимам ефтини обувки. Някой скача от тях, иска да ги махне, купува си нови. Дай ми ги. Нямах лични, повтарям. Към днешен момент имаме 60 чифта обувки, което е доста добре за спортен клуб. Дръжката им е изключително сложна. И социалните дейности. Социалните дейности дойдоха в правилния момент. Учредихме, имах си мечта да учредя и да направя фолклорен ансамбъл. Самодеен. Работил съм и професионални. Както казаха, завършим съм академията, мястото за фолклор България, Пловдив. Исках да направя нещо, обединяващо група от хора, които имат един единствен интерес и това е българския фолклор. Наистина това е, след езика ни, според мен и вярата, българския фолклор, традициите, обичаите и това, което трябва да се препредава от човек на човек, е най-важното. Лично за мен. Много интересен слайд. И то е принципи и поставени цели. На принципите няма да обръщам внимание. Те са личен избор и според мен всеки от вас, ако седне и си ги напише в една колонка, ще бъдат различни според вас, което се занимава. Поставените цели обаче. Направихме клуба, почнах да купувам обувки, трябваха ми зали. Почнах да търся зали. Дали по часово, дали цели, зали за целомесечно. Оправяхме се, плащахме си ги, случваха се нещата. И в един момент, развивайки народните танци и кангото,
Си викам, що да направим нещо ново, нещо модерно, нещо, което липсва на пазара, на услугите, които се предлагат. И дойде Fat Fight. Ето модерна дума, нали? Не съм ония закостенелия. Така, Fat Fight-а, както се чете, така се и превежда, една дисциплина, която съчетах няколко спорта в едно. И взе, че се получи много яка дисциплина. Това е ексклузивна наша дисциплина, която и до ден днешен е доста, доста успешна. Много хора спортуват. Една от целите ми на територията на Плодив е да науча, че много спортове, ако влезеш в една зала, има един инструктор мъж и отзад 40 жени, не трябва да те е срам, ако си мъжа с шкембето, да влезеш и да си между тях. Защото в един момент шкембето ще изчезне. И това е целта на спорт. Назабързвам се малко, стигаме до лъжду. Един ден с танцовия ансамбъл стоим и си казваме, що не правим нещо полезно за хората. И решихме, че е хубава идея да съберем дрехи, обувки и играчки от нашите хора в залите. Седнахме и се замислихме с какво разполагаме. Най-голямото богатство, с което разполагаме, е хората в залата, тези, които идват при нас. Казахме им, донесете ваши стари обувки, дрехи, играчки и така нататък. Те донесоха, събрахме 4 кубика материали. Едната зала беше запълнена. Седнахме, разпределихме ги, обадихме се по всичките социални домове в територията на Пловдив. Едни имаха нужда от едно, други имаха нужда от друго. Целият екип от танцов театър Постарт, които са любители танцори, участваха. Запалиха колата, натовариха, отидоха, заповядайте това от нас. Заповядайте това от нас. Случиха се нещата, чувстваха се много добре. И тогава ми светна лампата, нали, защо точно на мен, светна ми лампичката и си казах, това трябва да продължи. Продължихме напред, имахме много, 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 много кампании, които направихме. Последната е тази камбана, която виждате. Едно от селата Пловдивските имаше нужда от камбана. Събрахме парички, отидохме и им купихме камбана. Абсолютно. Ние, от хората, с които разполагаме, паричките, които те дадоха, камбаната, която имаше нужда църквата. Последният проект, с който се захванах, е проект съвместно с нашите кръстници. Решихме да направим ето този проект. Фондация Безгрижно детство. Много интересен проект. Той е своево център за работа с деца с специални потребности. Центъра има логопед, психолог, кинезитерапевт, които абсолютно могат да диагностицират и да обяснят на родителите какво и как се случва. Към обекта направихме солна стая, солна пещера и сензорна стая, най-оборудваната на Балканския полуостров сензорна стая, Академия за родители, създадохме към Фондация Безгрижно детство и това е липсващото звено. Имаме родител, имаме дете, но нямаме учебник за родители. Нали? Към фондацията направихме и арт-терапия, защото изкуството винаги е част от нас. Това са разнообразни ръкотворници, неща, които децата, тези в норма и тези, които не са в норма, могат едновременно и заедно да правят. Те правят нещо в сърцете си и тези неща после ние подаряваме на други деца, продаваме с благотворителна цел и така нататък. Дойде времето и на апитерапията. Също от тази година реших да съм пчелар. Отново към колегата земеделец. Интересно. Това също го почнахме, четирима събрахме се, купихме си кошерчета, купихме си пчелички, едно скъпо начинание. Цяло лято пот и зор. Страшно беше. Обаче изкарахме мед. И аз се замислих, как може това, което правим, да го внедра в уния неща преди това. И дойде идеята за апитерапия. България има само на едно място апитерапия, за съжаление е в Пловдив. Което за мен е ниша. И реших, че трябва да направя апитерапия в Пловдив. Надявам се, че следващия път, като се видим след няколко години и този TEDxSamokov е станал огромен, дай Боже да е в арена Армеец, аз ще ви покажа докъде съм стигнал с апитерапията и какво се е случило точно. Грижим се много и за деца, както виждате. Освен всичките неща, които направихме за децата, правиме и рождени, партита, събития, семинари в училища, каквото се сетите, каквото се сетите. Най-разнообразни неща. Но, интересно, Канго Джъмс, рожден ден. Хоп! Рожден ден на Канго обувки. Не е задължително рожден ден да е свързан с
торта, бургер и ако си кажат нещо, кажат. Ако не, с телефона. При нас е друго. При нас идват, обуваме ги на обувките, махаме телефоните, храната е веднъж за 20 минути и през останалото време се скача. Много хубаво и много интересно начинание. Още два бранда. Липсваха ни други неща. И решихме, че е време, първо ще обърнем внимание на походите. Да направим походи. Много обичам да ходя в планината. И прецених, че трябва да го предадем на хората и хората да ходят на планината. Затова направихме хайкс. Интересно, хората, които спортуват, всички спортисти, ги дигаме и ги качваме на планината. Кратко, точно и ясно. Етнокардиото е това, което казвам. Пак не отричайки модерното. Фолклор и спорт. Събираме ги заедно и се получава е това чудо. И дойде накрая място да кажа и две-три думи и за тези хора. Много е трудно да намериш последователи, реални, хора, които мислят като теб. Хора, които да последват твоя пример и да продължат твоята линия. Ако намериш, сгръбчи ги и ги дръж здраво. Трудно е. Много благодарение на тези хора, защото благодарение на тях ние сме това, което сме. Ако ги няма тях, аз ще съм оня единия човек в заличката с едното касово апаратче, който си скача с една група. А сега имаме много групи, много хора и много зали. Надявам се, още повече. И стигаме до финала. Защо точно аз? Моите отговори са това. Щото искам, щото мога, щото знам как и щото всичко, което правя, страшно много ме кефи. И никога няма да спра. Ако всеки един от вас приема работата си по този начин, мисля, че ще тръгне в много добра посока. Благодаря ви за всичко и това беше от мен.